Господин Марков, от БСП ви обвиниха днеска, че сте седнали в скута на Пеевски от Възраждане. Вчера си изля страшно много върху ИТН, че са подкрепили избора на председател за Народно събрание. Техен избор. След вчерашния ден обаче от новата партия в парламента си позволиха да коментират принципната позиция на Възраждане, която е била винаги, че в името на това да има парламент, ние си имаме винаги наша кандидатура, която защитаваме, аргументираме защо трябва да е председател на Народно събрание и от знак на уважение в лични качества на тези, които са номинирали за председател на Народно събрание, гласуваме въздържал се, което е равносилно, да подчертая на техни величества, е равносилно на против. Това е равносилно на против, да знаете, нямате парламентарен опит, да ви обясня. Не сте образовани в тази насока, да ви кажа. Въздържал се равносилно на против. Но знак на уважение за всеки един от издигнатите кандидати, включително и за вашия, и на ГЕРБ, и на ИТН, ние гласувахме въздържал се, което е равносилно, пак да повторя на техни величества, на против. Сега, днес председател за Комисията по правилник. Благодарение на техни величества избрахте заедно с ДПС и с ГЕРБ председател на комисия. Да кажа на най-видния подполковник, че той седна току-що ритуално в скута на Пеевски и го обслужи. Да знае. Защото аз съм сигурен, че Негово Величество няма да го разбере това. Защото той е по общите приказки. Даже не го казвам и на тях. Аз го казвам на техните избиратели. Вие сте проект. Временен. Днес ви има, утре ви няма. Нещо повече. Една част от вас сте секта. Затова времето ще ви отсее. И ние, православните християни, сектанти като вас, не искаме. Нека първо да обясня за днес какво случи. Гласувахме за временната комисия, която трябва да се занимае с правилника, или да го потвърди, или съответно някакви допълнения и изменения. Имахме два избора. Едното е на Възраждане, другото е на ГЕРБ. Сега, доколкото видяхме, проверете, ако искате да видите, че Възраждане гласуваха против собствения си кандидат. Имаше такива депутати. Защо тогава упрека пред нас, кого сме подкрепили? Трябва да има правилник на Народно събрание, защото той не може да съществува без правилник. Плюс това тази комисия е временна. Става въпрос само до приемане на тези новия правилник, по който ще функционира. Не разбирам тази хистерия от страна на ръководството на Възраждане, не всички, не мога да кажа, че всички реагират така, но факт е, че депутати от парламентарната група на Възраждане гласуваха против собствената си кандидатура, трябва да ви говори някои неща. А бъдеще? В бъдеще ние сме казали пред избиратели, че ще подкрепяме абсолютно всички решения, които са в полза на българските граждани. Нямаме ангажимент с ГЕРБ, с ДПС, ако това ме питате. Да, сега ще видите, подкрепихме ги тях. Примерно те предложиха преди малко да се прави тест за наркотици на Народното събрание. Ще го подкрепим. Това нещо в зала. Кабинет с първия мандат. И другото, ще подкрепим една добра идея на Възраждане, която ще се случи, може би, на следващото пленарно заседание. Дадоха добра идея, вие ще видите, че и тяхна идея ще подкрепим. Така че малко ми прилича това на женска хистерия, която се случва в момента. С извинение към дамите, разбира се, но за мен не разбираемо това подение. Нищо не се е случило. Ами вижте, това беше една от причините, заради която аз исках среща с единствения, който носи политическата отговорност, господин Борисов. Контактната група не носи политическа отговорност, носи я лидера на тази партия. Аз исках да бъда запознат с това, какви намерения имат, как да се управлява държавата, по какви правила, с какви срокове и какво се очаква в крайна сметка от това правителство, което иска да реализира господин Борисов. А сега като нямате... Той отказа среща с мен. Аз не му се сърдя, разбира се, той има право, но кажете какво да подкрепим. Трябва да го направим формално, да подкрепим нещо, което не знаем какво е. Значи нито по едното все има дачка. Не, чакайте, ако той все пак се срещне с вас и ви разкаже каква програма. Той вече е отказал. Кога Кога да се среща? Кога? На време. Борисов беше днес в зала. Направихте ли втори опит да говорите с него, за да се срещнете? Не, само се здрависахме тук на входа, където е на това, но не сме правили опит, не сме разговаряли по тази тема. То беше пред вашите колеги. Бъдещето е пред вас обаче, има още време. Само един по един, ако може. Трети мандат, който ако отиде в Има такъв народ, бихте ли поискали такава среща с лидера на партията Слави Трифонов? Ами аз не виждам защо трябва да отида в Има такъв народ, защото ние сме с 1% и половина разлика. Защо да не дойде ние да го направим този експертен кабинет от Величия, трябва да бъде по Има такъв народ. Ако вие виждате логика, защо те толкова жертвоготовно се хвърлят към това, обяснете ми, аз не я виждам. Още повече виждам странна колаборация между Има такъв народ и Възраждане. Поне това се получава в залата и вие го виждате. А ако и Възраждане и Има такъв народ действително има това, което демонстрират, то означава и бъдещото правителство, свързано с ГЕРБ и ДПС, преминава през този вектор.
Така че ние ще изчакаме търпеливо, ще видим какво ще се случи и в крайна сметка мога да ви гарантирам, че ние не участваме в задкулисни преговори с когото и да било. Господин Марков, отстрани погледнато се оказва, че може би Възраждане ще бъде основният ви опонент в зала. Така ли е? Възраждане ли ще бъдат изправени срещу вас по някакъв? Не, те проявяват по-скоро не политическо, а лично някаква агресия проявяват всичките. Обиждат, наричаха наши жени, дами. Мъжете не са толкова обидени, обаче с такива цинични думи в залата, че ние вече сме длъжни да предприемем обход за отстраняване на депутати. Процедурни предположения. Те не са за пред микрофоните. Става въпрос за много цинични, обидни квалификации. И го правят мощно, разбирате ли, което е много просташко поведение. Да, ще направим процедура за отстраняване на някой депутат, за наказателни санкции, защото то вече не се издържа. То вече не е политическо, а някакси става лично. Ако ни атакуват политически, ние нямаме проблем. Но ако е лично, вече нещата излизат извън контрол и това вече е по-скоро за някаква диагноза. Ще кажете ли накрая за компроматите? Какви са те, с които ви Аз вече казах за тях какви са, също казах. Единствено, което няма да кажа е кой, защото бих го назовал, ако те направят крачката да ги пуснат. Трябва ли да бъдете честни и откровени? Честен и откровен съм, но нали не мислите, че трябва да умират хора? А защо не кажете и умират? Има ще заплахи умират. за убийство ли? Има Не, заплахи за казвам, убийство? че ако някои неща получат публичност, и особено такива, които са манипулирани, може някой човек да ни издържи. Вие знаете ли, примерно, вие не ме разбирате какво ли. Аз ви разбрах. Да, благодаря. Заплахи, че чак такива. Вижте, всеки компромат заплашва не само човека, за семейството му, роднините му и ред други неща. Уязвяват много неща. И трябва да има граници. Всеки компромат, той затова е създаден да уязви. И не всеки човек има психика да го издържи. Може да се случат много лоши неща. Кой спектър протести, така да кажа? Не, вижте, дайте друг въпрос. Няма вече. Няма. Благодаря ви. Благодаря и аз. Да, за компроматите казвате, може би са манипулирани. Ако са манипулирани, тогава... Вижте, какво компромат ще има. Ви е страх. Компромат какво означава? Да се компрометира човек. Сега с съвременните технологии, вие видяхте ли, че има ютубъри, които в момента си говорят с Делян Пеевски без той да е в залата. С генериран образ от изкуствен интелект. Съвременните технологии позволяват всичко. Аз говоря обаче за компилация между истина и лъжа, такива, които тролските фабрики на Възраждане, които всички ги знаят, че ги поддържат и финансово, съществуват. Не само на Възраждане, впрочем. Много други парламентарни групи се позволяват. Ние сме единствените, които никога не сме компрометирали нито един политик и няма да го направим, независимо кой какво прави.